семейство. На първо място цялото това нещо искам да благодаря на човека, който ме подготви, Дидо, моя треньор. Дидо е наистина най-велики. Да намеря на планетата Земя наистина. На второ място искам да благодаря на моето семейство, които винаги бяха там да ме подкрепят, винаги бяха зад мен, следяха ми диетата, следяха ми тренировките, следяха ми кога си лягам, абсолютно всичко. И благодаря на моята баба, която всъщност не е тук, но имам една малка татуировка в знак на нейното име, Снежинка, тя се казваше Снежана. Наистина надявам се да е много горда с мен, понеже мечтата й беше да ме види поне още един път на първото място. Ето, изпълних го именно за нея.